задача. Първо да запишем условието. Да се намери разстоянието от пресечната точка на височините на даден триъгълник до върха А, като е даден. Дадено ни е триъгълника ABC, съответно със страни АБ равно на 13 см, BC равно на 14 см и AC равно на 15 см. Значи А1 височина А1 и ББ1 са височини и те се пресичат в точка О. А1 пресича ББ1 в точка О. Да се намери АО. Разстоянието от пресечната точка на височините с върха А. Решение. При решението на задачата използваме дадените елементи в условието на задачата и теоремите и формулите, които можем да използваме, за да намерим търсения елемент. Значи в случая забелязваме, че АО е страна на триъгълника АБ1О и трябва да намерим дадените катети, които ще ни помогнат да изчислим това разстояние. Забелязваме, че двата триъгълника АБ1О и А1С са подобни триъгълници. Записваме, че триъгълника АБ1О е подобен на триъгълника А1С, тъй като имат два ъгъла. Значи ъгъла е общ и имат по един прав ъгъл. Това го записвате и от тук следва, че след като триъгълниците са подобни, тяхните съответни страни са пропорционални. Да запишем пропорцията. Значи АО към АС. Тези две страни са хипотенузите към АБ1 и АА1. Така, те са и двете страни. АБ1 е прилежаща към този ъгъл и АА1 също е прилежаща към този ъгъл. Така, намираме лицето на този триъгълник А, Б и С от съответните страни по Хероновата формула. Значи да запишем Хероновата формула на триъгълника А, Б и С и след изчисления намираме това лице, защото ще ни помогне да намерим височините, тъй като ОА е част от височината АА1 и Т минус С. Така, значи за лицето на триъгълника А, Б и С получаваме, че е равно на 84 квадратни сантиметра. Така, друга формула за лицето на триъгълника е S на триъгълника А, Б и С е равен на страната АС по ББ1 върху 2 и друга формула също S е равно на BC по АА1 върху 2. Като ги заместим в съответните формули, получаваме, че 84 е равно на 15 по ББ1 и
получаваме, че BD1 е равно на 56 печи. А за АА1 получаваме, че е равно на 30. Значи за АА1 имаме 84 по 2 върху 14. Или това е равно на 14 см. Мисля, че така беше. На 12 см. Това е равно на 12 см. Сега, какво имаме в пропорцията? Трябва да намерим АБ1. Значи, от тук можем, от триъгълника АБ1Б, можем да намерим АБ1, защото той е правоъгълен триъгълник и по Питагоровата теорема можем да намерим АБ1. Значи, от Питагоровата теорема за триъгълника АБ1Б намираме АБ1. И така, имаме, че АБ е равно на 13 на квадрат, е равно на ББ1 е 56 върху 5 на квадрат, плюс АБ1 на квадрат. Така, АБ1 е равно на 33 пети. След това имаме, ние сме намерили АА1, значи вече всичко ни е дадено и за АО записваме пропорцията, върху АЦ е 15, е равно на АБ1 е 33 печи върху АА1 е 12. Така намираме за... От тук следва, че АО е равно на 33 четвърти сантиметра. С това задачата е